Какво става, хора? Аз съм Shadow Snake. Съжалявам, че много време не съм снимал, но просто няма време за това. Днес ще играем Бам-Бам. Абонирайте се канала, дайте палеца горе и нека започваме. Нека сега да видим. Ето е играта, започваме. Това ме оплаши, така. Карта. Добре. А сега ме кефи, интересно. Това е спринта. С кое трябва да цъкна? Не ли го цъкна? Преди малко бях цъкнал, обаче нещо не работи сега. С две. Не. Две батерии. А това как мога да изпълня това дрон? What the fuck? Добре. Сега би трябвало да отворя тавата, нали? Или? Трябва да намеря батерии. Май. Какво ще забук? Не. Добре, сега трябва да го отворя с дрона. Явно. Обаче той дрона въобще не се подвижва. Трябва батерия, ама къде да ги взема тези батерии? Им как някакъв бутон 2. Цъкам тук, нещо не става. Вижте, сега ще разбера. Тук има стая, която не я проверих. Ето ги. Добре. Чакай, две батерии трябва. Ето е втората. Добре, сега сме добре. Ето той се различи. Той само ще включи бутона, Нико. Как да го тупа? Добре, разбрах. Сега бутон, Добре, разбрах с левия бутон. С левия бутон на мишката му казвам къде да отиде, а с десния го телепортирам. Няма ли да го цъкнеш, бе? Сити са. Какво? Не трябва ли това да се направи? Може би и това. Много съм уменач. Да, с... какво е това, бе? Мале, чакай, че аз тук горе за дрона някаква птицачовка ми изкача пред мене. Но чаквах тази игра да ме стресне. Накъде ли отиди? Dance is here. Тук е края, добре. О, не. Стига, защо се стряскам от светлината? Сега джампскера, има ли шанс да има? Ще си го телепортирам до мене. Ето го къде. Мисля, че има някакъв джампскер. Преця... мога да... опила бърт. Трябва да взема яйца. Сега трябва да го пъкна в устата. What the fuck, какъв е това звука, брат? Готин е. Сега ми трябва 6 яйца. Сега, значи съм слушал едно, още 5. Или още 6. Не знам, мисля, че ще ме гони и това ме притеснява. Ще има някакъв джампскер. Какво е този звука, брат? Значи още 4. Още 4 яйца. Мисля, че тук ще има. Аз не мога. Дрон, я помагай, бе. Дърве на дървото.
Великденски яйца. Ами, може би... Аха, ето, виж къде е скрито. Не ми дал да взема. Добре, взех. Айде, опила на ти третото яйце. Оставахме още 3. Ей, тук ще трябва да бягам. Ай. Щом... Ай, ужас. Направо, даже може да се забавя с яйцата нарочно, от страх. Колко яйца останаха? Още 2. Нали? Ами, освен последните 2 да са под парзалката. Това ли бяха или има още 2, ама... Мисля, че ги приброих правилно, още 2 остават. Да, 5, 2. Това е предпоследното. А последното къде е? Искам директно двете да ги намеря, защото... това е та... Каква беше та? Бамбина ли? Каква беше? Ако не съм, това трябва да е... Цета. Да, бамбалена. Това е бамбалена. А то тук... Абе, после трябва да дам. Или сега? Тук дали трябва да има още яйца? Или трябва да са скрити само в тази стая? Друга не може да бъде. Гледам тук. Това няма много добре скрити. Ако си за яйце. Еми, не знам къде тук не мога да има яйца. Аз не намирам никъде. За тебе? Не. Тук се забавих доста. Но не се не виждам къде ма... Тук ли трябва да се позна какво? Не, стой там. Не. Шматка. Или трябва да цъкна това? Къде си, бе, дрон? Моля да беше тук? И сега явно... не. Къде? Що е само едно? Би трябва да има 2 такива. Мисля, че другото яйце не е тука. Имаше едно тука, демек. Значи трябва да дойда насам, защото... Въобще... Жълто стъкло. Така. Аха, ела тука. Сега тука. Ей, аз не го цъкнах гадно. Ела тука тогава. Тука. Сега ела тука. Сега ела тука. Ама то може да се щупи ли, бе? Аз въобще не мислих, че може да се щупи. Аз директно го прикарах. Абе, оцели го точно, бе. Тогава ела тука. Ама, да не го чупиш, нали знаеш? Тогава как щупих онова? Интересно. А това май не го цъкнах, не знам. Сега ви трябва да успея да го цъкна. Да! Какво? Тук нещо трябваше да стане. А то си е бам-бам, добре. Тавата трябва да се отвори, но как? Интересно. Трябва да намеря... Също трябва да намеря жълта карта. Не само ако дойда. Не, тук е тази бамбина явно. Бърках се. Бамбалена. Тогава къде е това 6-то яйце? Или явно съм дал всичките, трябва в момента да я цъкна.
Тук беше в мене шестото яйце. Сега какво? Find, трябва да я взема. Да я намеря. X. Трябва да намеря, какво беше яйце? За да го дам на опила. Добре. Аз го търся. Ама го няма. И сега се телепортира някъде, нали, защото дадох уж 6-то яйце. Това ме беше 6-то яйце. Това 6-то яйце ли беше или се бърка? Защото мисля, че беше 6-то яйце. А сега макар да намеря... чакай, пак ще е цъпна. Ето! Трябва да го дам на опила, трябва да намеря още едно. Което... сега представям да съм минал 1000 пъти до него и да не съм го виждал. Аз мисля, че моди е тук, ама тук как са кляка? Защо може да са кляка в тази игра? Мисля, че не. Всеки са къде може да е, чакайте. Ото не ми дава са къде. Ще пробвам по друг начин. Сега да се кача, тук. Малко паркур. Паркура, ама пак го няма. Просто да гледам стоката точка. Тук. Това не знам какво направи, нещо ключ. Цъкна го. Нещо може би е направил, сега ще видим. Пак трябва да намеря яйце. Демек, сега явно съм спалнал яйце, така ли? Не знам какво е направил. Сега може би това ще работи. Явно ще ми отключат онова място да мога да бягам. Ела сега дрон да го цъкнеш, да видим какво ще стане. Защото май преди беше черно. Прав бях. Сега ето го най-чаканото яйце. Прицелям се. Тя ми дава не. Дай ми, това. Оранжевата карта. Благодаря ти. Ще те запомня. Така. Сега да видим тази оранжева карта. Трябва да включи тази врата. Тя е хубаво ще включи. Много ме е престо гаден прозорец, бе. Ела тука. Защо в лампата се удреш? Ела тука. Ела сега там. И сега тука. Сега ще бия опилата с това. Чакай. Не мога да го изкарам този чук. Трябваше да го изкарам. Ще да набия птицата. Защото със сигурност ще ме гони тази птица. Сигурен съм, нали? Ще ме гониш. Ясно е. Мале ще има джъмпскер, знам го, брат. Наблюдавам те. Моля те, не ставай, моля те, оставя ме да си играя като хората. Просто мен ме е страх да играя те такива игри, оставя ме намера, моля. Press space to jump. Сега може би... Проблем?
съм толкова трагичен. Не мой съм толкова трагичен. Еми да, ще продължа, какво да направя. Това е цъкнато, това е показано. Сега тая ще ме подгони. Май. Emergency stop. Чакай ма! Чакай ма! Чакай ма! What? Какво трябваше да направя? Добре, какво трябваше да направя? Това трябваше да тръгна с него явно. Или може би трябва първо да се кача. What? Много странно се скача тук, бе, брат. И виж къде се е качвала тази опила, бе. О, не! Сещам се какво ще стане. Спалвай се до мене. То е ясно, брат. При малка бях, не му го даде. Този е... да, такъв е, нали? Медуста бе... Тая игра ще ме побърка, май. Този беше син, това е ясно. Да, си е розова. Този беше зелен. Това е тази банлена ли как беше? Тя беше бяла. Ако въобще има така. Добре. Готово е. Трябва всичко да е правилно. Сега трябва да цъкна това нещо. Явно на птица човка да ме гони, нали? Сега стана страшно. Сега тя ще се спълни там, явно. Тя откъде ще от тази врата ли? Чакай малко, май нещо греша. И трябва ли като го цъкна, то тук му покажа да скоча. Да скоча. Я. Ще пробвам така. И сега тия като се движат, трябва да се върна. И тогава може би тази птичка ще ме гони. Нямам търпение иначе да ме гони. Тия са ми ясни тия.
Този син. А този какъв е? Чай, сега ще ви даде някакъв друг цвят. Ако... Ето. Ето, какво съм сгрешил. Аз съм, да не казвам, делтонист. Как го бях сложил? Оранжев? Спомни се тука. Засето че. Сега ако пак не следя нищо, не знам какво трябва да направя. Това цветни го бе. Ще пробвам. Кой става? Карта ще ми даде карта. За един последен път да измисля нещо, оттам нататък не знам какво трябва да измисля. Нататък ще ми е едно трудно. Ай сега да видим. Докато се движат не трябва нещо да стане. Ако скоча на това, оле, тук що... Добре, това ми е последната идея. Ако не е тя, не знам какво е. Просто ако не е това, което си мисля, не знам, това е. Да се върна обратно, да цъкна този бутон стоп, може би. Идея ми идея. Тя, нали, тая опила е тука. Аз трябва да цъкна това, нали, тези сега ще отворят и ще трябва да бягам ужас. Хора, пожелайте ми късмет. Ще ме е нужен. Така си дъхна малко. Сега. Emergency бутона явно трябва да цъкна. Нали? Добре, какво не правя като хода, като това не разбирам. Сега трябва да отида до опилата. Не сващам. Какво трябва да се направи? Какво грешно правя? А онзи бутон там за какво е? За такива игри трябва да съм умен аз. Ако не знам как гледам. А този звук защо се пуска? Чай, тук има карта. Ядем нещо, дали ще ми покажа. И сега, освен да се върна, не знам какво друго. Цвят не съм объркал, всичко си е точно. Света няма проблеми. Тук нищо не съм изпуснал, това не мога да отворя, това ще трябва да го отворя с това. А това тук каза да подскачам някакви неща да правя. А единствената ми опция е да избягам от тук за 1000 път и да видим дали най-накрая ще проработи нещо, защото взех на лищи, може би то ме прекъсва цялото нещо. Мисля, че проработи. Мисля, че сега е на друга страна опилата, ама е по-надолу. Добре, сега този emergency бутон
Стоп. Не мога ли? Какво трябва да го правя? Мале, не знам какво трябва да стане тук. Всичко опитавам, нищо не се получава. Не знам какво трябва да стане. Пиши ми да скоча, а по какъв смисъл? Трябва пак да измисля нещо да се сетя. Сега пак да видим. Пиши ме да скоча, но къде? Тука не може да се скочи. Добре, какво трябва да стане? То Джамбо Джош е зелен. Сигурен съм. Опилата, тя е такава, сигурен съм. Какво стана? Какво стана? Какво стана? Какво? Цъкай, бързо, цъкай! Какво? Какво трябва да правя? Помощ, хора! Цъкай се! По-бързо! Бягай! Не ми дава да избягам! Махни са! Мале! Мале! Това беше много страшно. Кое бе? Добре, поне разбрах как да го направя. Така. Сега, ето я тази. Това мръсно, гадно пиле, грозно. Така. Сега би трябвало да цъкна 100 бутона, за да може тя да падне. Трябва да го измисля преди да се намеря, защото не искам да го чувам този гаден писак отново. Беше много страшен. Направо сърцето ми се разтотя. Давай, паде. Бързо! Къде си? Давай! Цъкни го, бе! Гледай, тя ще ме уби! Докато сетиш да го цъкнеш! А тази музика е плашеща, бе, брат! Тото ме уби! Не е честно, брат! Чакай сега, трябва да го изчакам да се намърти, да може да цъкна 100 бутона. Мале, това видео ще стане много дълго. Съжалявам, хора, ако не се гледат толкова много, скипвайте, защото докато се седя какво трябва да направя, ще има време. Така, сега трябва да се блъскам в онова. И тия като лифт, и трябва да се блъскам в тях. И трябва да цъкна 100 бутона, може би, нали? Сега, ако не го оцелиш, ще стане лошо. Обещавам ти. Оцели го, бе! Виж, тръгва да ма гони вече, приготвя се, давай! Тази музичка е ужасна просто. Майко! Това пиле ще са много кошмарът, да го казвам, хора. Това беше ужасно стрескане. Често не го очаквах
Това пил да ми скочи за гърба. Не разбирам колко бързо трябва да го направя това нещо. Не разбирам колко бързо трябва да го направя. Колко бързо трябва да стана. Ти не може да се набавиш повече. Много си бързо, бе. По-бързо, давай. За да може да стане по-бързо, трябва да води на това. Съгласен? Давай. Отсили го перфектно. Тя приде да дойде. Давай. Тази музика обаче е много депресираща, плашеща. Мале, тази птичка отново ми изкара къла. Рата, повече да не съм те видял. Мале, тази птичка пак ми изкара къла. Помисли, че пак ще скочиш и ма стигне. Този път бях по-бърз от нея. Няма да стана тези номера. Повече не искам да срещам с това нещо. Мисля, че трябва да продължим сега напред. Хора, не искам да играя, че толкова се стресна. Преди малко просто. И вие щяхте да се стресите. Аз съм на увеличен звук, Дори не бях знаел, че тая може да ме хване така. Сега тука. Какво правим? И къде това пъти бе? Сега тук какво правим? Трябва явно да... Тук ще го телепортирам обаче. Това не мога. Това бординг паско много правя. Интересно това ме бъгва това, брат. Явно това ще ме случи. Ма тук ми трябва да лаки карта. Хора, ще съжаляват, имам една клотена сила, която е много малка. Ако я дразни, съжалявам. Сега. Трябва да намерим това нещо. Как трябва да го направим? Въобще не носи. Това как трябва да го включа? Аз не знам. Ето е. Много пречи това, което е. Сега трябва да цъкна това. Най-накрая малко да заумея. Перфектно. Всяко друго. Сега трябва да цъкна това. Аз с него ли трябва да ходя? Джъмпскер ще има, нали? Искам да предскажа, ама много и не искам. Джамбо Джо ще скочи, нали? Или пък може би съм прав. О, не. Поне не моля да отида там, искам да видя. Бамбина или как беше? Бамбила. Мисля, че така беше. Намалявам слушалките, защото ме притеснява какво му стане. Не ми хареса, мраза тъмното. Джамбо Джос, къде си? Чакай, не дей се ориквай. Не е прилично, не се ориквай, не е прилично. Не е забавно. Не беше забавно това. Това ли беше края на играта? Не ми кажеш, това беше края. О, не. Това беше хора от днескашния клип. Надявам се да бе харесал. Хареса ми играта, не беше зле. Много птичката ме оплаши от всички герои. Те всички герои аз видях само двама. Джамбо Джос, птичката, но нищо. Така.
Дайте палец нагоре, абонирайте се канала и продължавайте да гледате видеята ми, ако ви харесват. Ай, чао!